Brazilian massage under classic. Yeah. Okay, show good, yeah. Kein Problem. Was magst du alles? Alles. Magst du mal was blasen? Will mal was drin in deinen Arsch? Имаш с момчетата по 4-5 момчета. Има заедно. Ходим лятото на плажа, с момчетата вземем си бири, пиеме, пушиме, дискотеките. Последният ми клиент беше за 240 евро. За 3 минути, само да му се изпикам в устата. А съм 100% чива и много по-зле момчета от мен. Сега мога да го кажа с ръка на сърцето, че аз не съм ходил за 20-30 евро. Само с малко. Има. Има салба. Има салба, але са окей.